господа. Сега ще покажа колко пари имам аз. О, майко мила! Хайде. Мама мия. Колко пари имам тук. Той сега по 100 евро. По 100. 100 евро. Всичко по 100. Така. Той са по 200. По 200 евро. Той са по 200 евро. 200 евро. Много пара. Той ще ми стигне за България за 3 години. По 3 години, 4 години мога да живея с тези пари. Без да работя, без нищо. Тези пари ще ми стигнат. Много пари. Това е. Искам да покажа, че ги имам. И банката още имам.